Да, към момента неподаването на тази декларация или грешното й подаване, глобата е 25 000 долара. Здравей, Гео, чуваме ли се? Да, здравей, чувам те много добре. И аз те чувам прекрасно. Имам няколко въпроса за американските фирми, които държа да обсъдя с теб, тъй като има неща, които са се променили и понеже ти помагаш на доста голяма част от хората, които искат в България да се направят американска фирма, именно за това те повиках да направим това видео, като видеото ще е от две части. В първата част ние ще обсъдим няколко въпроса и промените, която ще я пусна безплатно в YouTube канала. Втората част ще я кача за напредналите, тъй като тя е за хора, които вече имат бизнес, имат фирми. Първия ми въпрос е, ако имаме EIN номер, т.е. ако вече сме минали през Inc. Plan, направили сме си фирмата или през някакъв друг agent, и като имаме вече EIN номер и се регистрираме банков акаунт, да кажем TransferWise, аз когато се регистрирах моята фирма, нямах никакъв проблем да си направя бизнес лиценз. И в момента имам бизнес лиценз, а все още нямам ETIN номер. Но имам и EIN номер и той се работи, и сега ще ти покажа, ще ти споделя екрана и ще ти покажа всъщност как изглежда едно писмо, което получих от IRS, тъй като аз попълних декларацията по грешен начин, все едно съм платил данъци и IRS-а ми върнаха, че няма да могат да ме активират. А сега ще правя това упражнение за втори път, но да, вече след като се платят данъците. Така, тъкмо да видим дали в момента това, което ще споделим с зрителите, което е изключително важно и актуално. Виждаш ли екрана ми? Да, виждам го. Чудесно. Виж какво получих. Получих, че трябва да попълня новата, всъщност на ново формата W7, че ми искат тези документи, и малко по-надолу пише, че всъщност ако не им предоставя тези документи, ще трябва да попълвам допълнителни документи. Те да предпочитат да им пратя оригинални, но ако няма да са оригинални, трябва да им изпращам други неща, които знаеш, но ще го споделим и за зрителите. Хори се до посолството, издават се други документи. Затова аз предпочитам да издам на ново червения си паспорт, тъй като изтича скоро. Трябва да има поне 6 месеца валидност и така да изпратя документа. И поради тази причина аз не можах да си направя на тази фирма ETIN номер тази година, тъй като попълних всичко необходимо, но не го попълних по правилния начин и съответно те не ме одобриха. Добре, да. Сайта, от който ще вземем бизнес лиценз, всъщност е Delaware One Stop, нали така? Да, като искам да уточня, че това е сайта за фирми, регистрирани в Delaware. За фирми, регистрирани в Wyoming, Флорида и така нататък, трябва да се види съответния сайт на съответния щат. Но това е сайта за Delaware. Като тук възможности за ползване на този сайт са две. Едната е за първоначално регистриране на бизнеса и пускане на първи бизнес лиценз, а втората опция е вече за подновяване на вече съществуващ лиценз. Сега, ако ти нямаш регистрация в този сайт, ще трябва да си направиш, защото дори да имаш бизнес лиценз, аз също имам бизнес лиценз, си го вадя от 15 години, но просто сайта е сменен с нова визия и изисква нова регистрация в сайта. Тоест, старата предишния регистрация сайт не работи в момента, която имам. То дори нямаше тогава регистрация. Просто се влизаше и се плащаше бизнес лиценза, нямаше регистрация в самия сайт. Ама той не важи ли една възможно цял... е. Аз го купих април месец. Да, но той бизнес лиценз ти важи до 31 декември 2020. Има сега ли глоба, до 31... има ли глоба, ако не го направя? Ами да, аз два пъти съм пропускал и то само с един ден съм закъснявал, т.е. на 1 януари съм плащал за бизнес лиценза и двата пъти са ме глобявали с 200 долара. Тоест, за това закъснение. Е 200 долара, ако закъснеем. Окей, сега, каква беше декларацията и до кога беше, която е с голямата глоба? Колко беше голяма глобата? Ами,
Тя е съвсем различна декларация. Тя няма връзка с това, което в момента говорим. Мисля, че едната декларация се казваше 11-20, да. А другата декларация, сега ще кажа, 52-74. А колко беше глобата голямата, която е до април месец ли беше срока? Към момента, да, към момента неподаването на тази декларация или грешното й подаване, глобата е $25,000, а срока за подаване на тази декларация е 15 април. Тоест, ако не подарем до 15 април тези двете декларации в случая, или една от тези, ти ги спомена подробно на семинара, който е включен в обучението, но аз все пак искам да го пусна това и за да мога да направя по-дърпащо заглавие, сега ще напиша $25,000 глоба, ако не направим това. Да, но така. Пак уточнявам, че това са това не са данъчни декларации, това е съвсем друг тип декларация, но просто подаването е задължително. Дали може да се направи бизнес лиценз без да имаме ETIN номер? И те ще ни губят ли сега, ако нямаме ETIN номер? Да, аз не знам дали... Ще ме губят ли сега, ако няма? Значи, тук става дума... Не, аз мисля, че няма да те губят, защото тук става дума за пускане на първия бизнес лиценз. И ако ти нямаш ETIN номер и нямаш възможност да го платиш, няма как те да те губят за това нещо. По-скоро глобата е, когато вече подновяваш бизнес лиценз, т.е. ти вече имаш ETIN, имаш бизнес лиценз и просто закъснеш с подновяването. Да. Защото към този момент е очевидно, че ти дори да искаш да дадеш тези $90 за бизнес лиценз за 2021 година, ти сам ще се убедиш след малко, че просто няма как да го направиш. Окей. Дай сега следващия въпрос. Кои са датите за плащане на данъци? Когато говорим за дати за плащане на данъци, трябва да имаме в предвид за кой данък говорим. Дали говорим за годишния данък печалба или говорим за авансовите плащания. Да. Авансовите плащания на данъка се правят 4 пъти в годината. Първото авансово плащане е на 15 април, като на 15 април плащаме авансовия данък печалба за януари, февруари и март. Второто плащане е на 15 юни и тогава плащаме за април и май. Следващото плащане е на 15 септември. Тогава плащаме за юни, юли и август. И последното плащане е на 15 януари, като за него плащаме за месеците септември, октомври, ноември и декември. Странно е, че има такова разминаване, но просто така са го измислили в щатите. 4 плащания на 12 месеца, редно би било да са през 3 месеца, но те не са през 3. Ясно. Така че тези са датите, които казах за авансовите плащания. За тези авансови плащания не е нужно да се подава никаква декларация, а те могат да се направят онлайн през сайта, който аз съм ти дал, който след малко ще покажеш. Това е един от трите одобрени от американските данъчни служби сайтове за онлайн плащания. Така че сайта, който ти ще покажеш, е сайта, през който аз си правя онлайн плащанията на авансовите данъци, както и онлайн плащането на годишния приравнителен данък. Датата на което плащане е също 15 юни. Добре, сега можем да внесем моите авансови данъци, тъй като тази година аз не съм внасял все още през този сайт. Да. Добре, и последния ми въпрос, преди да отидем и да пробваме да платим. Освен 1040NR, всъщност 1040NR може ли да се прати електронно, да не е на хартия? Да, от 2017 година данъчната декларация може да се прати електронно, но аз продължавам лично да си я пращам на хартия с DHL, защото по този начин имам документ, че съм я изпратил, имам и документ после, че са подписали и че са я получили. Да. Някак си специално за нещо толкова сериозно като данъчна декларация си предпочитам по старомодния начин да изпратя. Аз най-вероятно ще си изпратя реквеста за ETIN номер и данъчната декларация с червения паспорт заедно, за да не губя... Да не пращам два DHL-а, няма смисъл да, според мен. То мога да сподам данъчната с W7-цата едновременно, нали? Ти си длъжен, защото когато нямаш ETIN,
подаването на формуляра W7 за ETIN е в комплект с твоята първа данъчна декларация. Аха, т.е. те пак са длъжни да го изкарат и този път няма да ме рече. Първата ти данъчна декларация е основание за подаването на W7, т.е. искането за ETIN. И това е правилният начин, според мен, който трябваше ти да направиш още в началото, а не по начина, по който ти го направиш, защото така виждаш, че малко се забавиха нещата. Всъщност, те щяха да станат нещата, ако аз не си бях попълнил грешно формата и не си бях написал, че все едно аз в момента имам такса. Да, но да. Все пак на мен ми трябваше един номера по-рано, за да си верифицирам американския PayPal, което по някакъв начин в момента не може да се случи. Все още той чака ETIN на тази фирма и аз трябва да подам тази декларация W7-тата заедно, за да мога да получа ETIN номера. Добре, само преди да платим, последния ми въпрос е, някакви други документи трябва ли да се подават от новите фирми? Не, това са нещата, които се подават. Окей, ще пробвам да вляза с регистрацията, която вече имам. Да, да, опитай. Добре, значи ти, когато си правил регистрация в този сайт, все още са активни твоите логин и парола. И това, което ти в момента трябва да направиш, щом ти вече имаш бизнес лиценз, ти каза, че вече имаш, ти трябва сега да го подновиш. Тоест, трябва да отидеш тук, където ти отиде, и да отидеш на Renew лиценз. Ето. Точно така. Само преди седмица го правихме с едно момче. Разликата при него беше, че той нямаше бизнес лиценз. Да, той просто трябваше да си направи първоначалната регистрация в сайта и да плати за първия бизнес лиценз. И да, той имаше ETIN и с ETIN успяхме да го направим. Да, ами аз сега само да се намеря къде ми е бизнес лиценза. Ами на бизнес лиценза не съм сигурен, че ти пише EIN номера. По-скоро си намери EIN номера. А той трябва да го намеря, когато са ми създавали фирмата, нали? Да. Добре, момент само сега. Тъй като това видео не е подготвено предварително. В момента имам Registered Agent Information. Не, не, то трябва да ти е просто то си пише EIN и то е документ, да, само за EIN. Ето го, ето го. Да, точно това е документа. Ето го. Моята EIN е 60... Добре, няма да го споменавам. На това ще го махна от тук. Така, окей. Okay. Напиши го. Така, казва, in order to continue, you are required to enter a valid 10-digit active license number that your business has. Да, сега ти искат, очевидно, че щом ти позволи да продължиш, понеже да, ти вече имаш бизнес лиценз, значи можеш да го направиш. Да, т.е. аз трябва сега да се сложа бизнес лиценз номера, нали? Да, сега бизнес лиценз номера, защото ти реално подновяваш. Какъв лиценз са ми дали, когато са ми го дали? Ами така, те издават и те издават временен бизнес лиценз, който е такъв онлайн, докато ти пристигне бизнес лиценза на хартия, но временния там също ти го пише номера, ако ти си го изтеглил тогава, ако не, трябва да си получил новия бизнес лиценз. Не новия, извинявам се, на хартия бизнес лиценза. Ами, не съм много сигурен, аз нямам бизнес лиценз тук. Няма ли откъде да го видя в самия сайт? Ами... Нищо не са ми изпратили по имейла. Значи по имейл пише Welcome to the site. После ми казва, може да влезете ето тук. А, ето ги. View temporary license. Ето го. Да, това ти е. Точно това ти е. Okay, да. Това ти е временния лиценз. Дай да се го сложа, защото утре ако ми затрябва, пак няма да го имам. Те хората си мислят, че да имаш фирма в щатите, между другото, е супер лесно. Пък тези нещата са доста сложни, ако не ги знаеш. Ето го, това ли? Да. Добре. След което селектвам, че аз все още съм тук. Да. Виждаш ли го? Или да. Да го увелича, да го увелича малко. Да, виждам го. Сега е по-добре. Дата на раждане. Дали имам повече от 10 000 долара печалба годишна, нали? Да. Имам. И то ми казва
Окей. Okay. Save and continue. Да. И има плати. Лошото тук обаче, че аз като се регистрирах, тогава обърках и писах Wholesale Furniture. И сега като го подновя, то ще остане така, нали? Ами да, и аз точно това щях да те питам преди малко, защото ми направи впечатление, че таксата е $75. Аз съм почти убеден, че от поне няколко години бизнес лиценза струва $90. Ага. И може би заради категорията, която си избрал, напълно е възможно таксата да е различна. Или като цяло в щатите да са намалили цената на бизнес лиценза. Да, ама от тук е само за подновяване. Да, да, тук е само за подновяване. Ако искаш да си пуснеш нов бизнес лиценз, трябва да направиш наново цялата процедура. Окей, okay. Нека да влезе наново. Давам старт. Но не от тук. Не от тук. Откъде беше то? Старт, setup your business license, нали? Да, да. Добре. Тук откъде беше аз? Аз съм забрал. Ти помниш ли го? Върни се на главния екран с големите икони, където бяха, и виж най-лявата registration, която е. Така, и тук сега започваш да четеш, тук ти си предпоследното със сигурност. My business recently formed incorporated in Delaware. Точно така. Защото ти сега ще кандидатстваш реално за нов бизнес лиценз. Защото този, който ти си написал, смяташ, че нали не е. Не е това, което трябва да бъде. Окей, тук пишем на ново EIN номера ми, да. Който е... Нищо не мога да правя от тук нататък, не? Да, да. Не можеш. Ами да, значи, може би наистина или трябва този да го спреш и да пуснеш, нали, нов, но според мен е поне да имаш някакъв бизнес лиценз. Аз ще им пиша пак, те бяха да. Отговорили. Да, пиши им, защото той така или иначе не отговаря на... Да, така или иначе не отговаря много на дейността, която ти правиш, но в крайна сметка... Който да отговаря на моята. Именно, да, точно това ще я ти кажа, в крайна сметка ти най-вероятно за това си избрал тая опция в началото, защото не е имало нищо по-подходящо. Нямаш и аз мислях да пускам едни сайтове за wholesale на мебели и реших, че... Окей, давам пей. Тук съм си приготвил... Американската карта. Да, трябва с американска карта, да. Между другото, това е важно уточнение, че тук е добре да се плати с американска карта. Да. Защото, само да кажа защо, защото билинг адреса нямате възможност да се смени с България. Тоест, ако плащате с българска карта, няма възможност да се смени country на България в билинг адреса. Ти сега ще видиш като следиш надолу. Ще видиш, че няма възможност да се смени държавата. Ето, няма възможност. Така, обаче да направя едно уточнение. Не съм сигурен дали при всеки би сработило. Само преди седмица с едно момче минавахме през цялата тази процедура и той, понеже беше напълно нов, все още няма американски банк акаунт и нямаше американска карта. И така или иначе, нямайки избор, решихме да пробваме с българската му карта, като попълнихме данните на българската карта, на билинг адрес, сложихме адреса на американската му фирма и плащането мина. Но нали, не бих гарантирал, че при всеки би минало, тъй като няма съответствие между билинг адреса на картата и този, който се попълва, но при него мина. Окей, давам continue. И му казвам, окей, плати. Да. Когато приключи с плащането, искам да направя ново уточнение, да не стане объркване и то по моя вина. Готов, готов си. Сега можеш да отидеш на View Temporary лиценз, да си изтеглиш временния лиценз. Ето го. Да, просто си го изтегли. Да. Така. Сега искам да направя едно уточнение. В началото ти казах, че не може без ETIN да се плати за бизнес лиценза. Грешката е моя.
не може без EIN. Без EIN. Защото откъде дойде подвеждането ми, скоро с едно момиче пък искаме да направим тая процедура, но тя току-що си беше направила фирмата само преди седмица. И понеже е разбрала, че срока за бизнес лиценза е до 31 декември, искаше възможно най-бързо да си го плати. Но тя все още няма EIN номер, който пристига след около месец-два. Така че тя има само и единствено фирма. Няма EIN, няма и TIN. Тоест никакъв шанс да плати бизнес лиценз. Но тези, които имат EIN, както в случая ти, бизнес лиценза може да се плати и видяхте, че става. Окей, значи всичко е наред в момента. Давай да видим какво ще правим с авансовите данъци. Добре. Тук ще им пиша на тия хора. За авансовите данъци влез в... Ами, може би те ще дадат линк, откъдето това нещо се сменя. Сега, да заплащането на авансовите данъци... Да. Това е сайта, може някъде да го покажеш. Това е сайта, който трябва да се направи регистрация. Ти имаш ли регистрация в този сайт? Не. Ами ще трябва да си направиш регистрация, защото нали, без регистрация няма как да се плащаш данъците, защото те ще искат там данни за фирмата. Така че влез сега на хоум страницата на сайта. На хоум съм. Thank you.